Как свалих 17 кг за 6 месеца и как вече 3 години успявам да поддържам своето идеално тегло без никакъв глад и лишения. Това, което направих е, че спрях да използвам здравословното хранене само като инструмент за сваляне на килограми и го превърнах в начин на живот. Спрях всички диети и започнах да си приготвям вкусни, балансирани, пълноценни менюта с всички мои любими храни. Изградих навик да си нося храна в кутия, когато съм навън, и това ми помогна да се храня пълноценно и когато не съм вкъщи. Щом аз успях да постигна такива резултати, със сигурност можеш и ти. Започни промяната още от днес. Вземи си моите карти с рецепти, с тях ще влизаш във форма без глад и лишение, докато се наслаждаваш на вкусна и балансирана храна. Изгради навик да си носиш храна в кутия, това ще ти помогне да се храниш пълноценно и извън дома ти. В момента можеш да се възползваш от 25% отстъпка за пакета от всички карти с рецепти с кутията за обяд. Виж и ги вземи от сайта darimиленова.com.